Какво правите, хора? Днеска ще играем пак Fish. Извинявам се, ако миналия клип е лагвал или ако този е лагвал. Извинявам се, но още му разбирам, не съм баш толкова добре. И да, по, по средата, нали, на клиповете взел съм Brick Road. Ако повечето от вас, които ми гледат клиповете, знаят какво е. Взел съм я и да. Също съм фанал от тази новата риба, но съм я фанал, да. И да. Ако някой от вас хора се чудят, тази въдица е добра. Като за начални хора, 80 хиляди кинта. Ако нямате за нея, пробвайте да съберете за Arctic Road. По-добра въдица. Добри неща, но като за мое си нещо, това е добре. И да. Може да погледнете парите, някои неща съм отключвал. И също благодаря ви за 50 гледания, може и да са повече. Благодаря ви много. Много означава за мен, че виждам, че харесвате клиповете. Хубаво е. И щом ви харесва, ударете абонат и лайк бутона. Ако ви харесва клипа, лайк бутона, за да, за да помогнете на канала, ударете червения бутон, направете го сив. Ако не е сив за вас, направете го сив. И сме обратно тук при Atlantic Storm, защото е най-доброто място. Има 1000 туториали на... Има... Да, да. Има 1000 туториали, които са добри за въдицата. Аз тук игра с един приятел. Хора, ако минали клип, нали, е лагвал, погледна го точно след като го качих. А, Това е най-доброто място за ловене на риба. Дава ви доста добри риби. И ако, нали, не сте погледнали до края на миналия клип, фанахме от 100, от 100 хиляди до 300 хиляди. Не, по-точно аз имах малко повече от 100 хиляди. Да. На следващия клип ще пробвам някои музики. Дали ще станат, дали няма да станат. И да, ако някой от вас иска безплатна риба или помощ по играта, пишете ми долу в коментарите. Да, както поглеждате, кракена се спона. Аз нямам за кракен вратата, но един приятел ми я даде.
На този клип ще се опитам поне 500 500 400 лева да фана. Ако не, просто ще игра както нормална игра. И хора, ако видите един сървър, нали, нормален сървър, той е на приятеля ми, аз имам позволение към сървъра. И да, мога да правя клипове на сървъра. И да, извинявам се за мина клип, просто тествах как ще върви на по-големи FPS, но не върви много добре. И ако някой от вас, нали, не са позвали тази въдица, въдицата има малък процент от да ги направи тухлени рибите. Ако са тухлени, са 5 по 5 повече или 10 по 10 повече. Пари ви говоря. Тук и ето е там са едни от много добри места. И също напишете долу в коментарите хубаво ли да ползвам това. И също искам ви вашето мнение. Да си пусна ли камерата или да я игра без камера? Не съм много сигурен, не знам дали ще ми гледате клиповете, ако си я пусна. Мисля, че никой няма ми гледа клиповете, ако си пусна. Затова, че не съм я пуснал до сега. Или по-точно не съм разбрал напреди, но вече знам и мога да си я пусна. Също имам кракен, но както ви казах, един приятел ми я даде. Тази въдица е прекалено добра. И също хора, петък 14 2025, както нормално хората казват, деня на Свети Валентин. Тук на Розалит Бей, ако нали, сте играли Фиш, на Розалит Бей, че има жив апдейт. Няма да се спират сървърите, нищо няма прави. Жив апдейт. И също забравих нещо да кажа, не съм сигурен дали го съм казал. В миналия клип съм казал, че тук на това място за час или за 10 минути имате 30 и 30 хиляди. Но това е само с Артик рода и с шампионатската въдица. И двете са по толкова. Но с тухлената въдица за сега не знам. Да. Ако някой от вас нали, в коментарите нали, решите да си пусна на 5 лайка, ще си пусна камерата.
Нали, ще правя клипове с камера. Ако ударим 5 лайка на този клип. Ми кажете, нали, щом миналия клип имаше 50 гледания, кажете ми, хареса ли ви канала, да продължа ли или да спра? Нали, да спра с канала, да не качвам. Пишете долу в коментарите вашето мнение. Дали да продължа с канала, да качвам повече и повече клипове. Да, пишете долу в коментарите. Не мисля, защото това, което сега ще кажа, ще бъде помогнително за някои от вас хора, но ако някой от вас има трудности да влезе при Атлантик или изобщо да влезе при Кракена, да, нали, да ми пише долу в коментарите, ще се опитам колкото мога да му помогна. Или изобщо да му помогна с нещо по фиш. Който иска да играе с мен по фиш, това ми е името, това ми е левела и въдицата, знаете. Ето ми го името, левела. И кажете ми долу в коментарите, този клип лагва ли? Защото миналия не лагваше. Така мислих, но лагна накрая. И също кажете ми да качам ли на канала, дали да качам за Майнкрафт. Не съм много сигурен, имам някои модове, които ги играя, но ако искате да ги видите, пишете долу в коментарите. Видяхте ли ми парите? 38 000. Аз дори нямах и толкова. Ако погледнете някъде по средата или къде, на миналия клип, имах буквално пълен инвентар с риби. Ми даде само 30 000. А сега ми видяхте тия, които не са с звездичките, както глайдера, които не са с звездичките, само тях се продават. Видяхте колко имам и една цялата линия тук и там. Абе, добра си е въдицата. И също, някой от вас може ли да ми помогне, нали, ако ми видите клипа, можете ли да ми помогнете за Депсрод? Опитам се да го взема.
но не съм толкова сигурен как да я взема. Защото, нали знаете, трябват ми двата реликс. И да. Just...
Ми хора, мисля да го свършвам тука. От тук нали продължавам да игра с тия приятелите, защото повече и повече идват и няма мога много да говоря. И да, ако мога днеска ще кача още един. Ако мога ще кача още един, но ако мога. Това че